Слушай, чакай, на туалет ти начин. Айде, чакай. Абсолютно готов. Не можеш да сега? В ръба, да. В момента отваряме билто. Ние отваряме билто. Отваряме билто, добре. Какво направи ти, бе? Какво направи ти? Бери на просто изкърси човек. Зърпим с капчета. Капчета го знаеш. Ти не му мисли. Как ще го залепим, бе? Капчета? Стани, стани, между. Ще взема капчета, това ще го пазим. Ще ги пазим. Уча едно голямо парче, че майка да си е бал човек. Бе, оттениш моя хъкшу. Я, сил. Не, не, не става човек. А, няма да става. Това е много... Ето, ето го направим. Ето го сръщно. О, то подава, е. То подава. Не, не, майко. То ръка. Майко. Щупи ми кинепа, бе, човек.